Здравейте, драги зрители! Аз съм Алекс Гейминг и днес ще играем малко Майнкрафт в една мини игра, Minecraft Pocket Edition. Опа! Извинете. Друг сървър. Сега само трябва да намерим, защото тук са доста обявено долу. И това е, да. Много е малък. Да видим какво трябва да се прави тук. Не знам какво да правя си. Какво се прави? Какво се прави, човек? Какво? Нито има описание, нито нищо. Ето има разочарова. Аз не ги правя, за да пък ги тегля. Ох, ето какво правило. Мисли се, някъде с 5 сети да направим. Ох, така пише описание в object. Значи трябва да намеря някакъв ключ, за да отворя изхода, да оставя бомбите и Obsidian Play, да активирам Black. Окей, сега. Уау, много бомби. Пък има тук. О, хляб. И така. И трябва през. Много тъп. Много тъп мап. О. Не съм особено впечатлен. Нека рискувам. Не, нищо стана. Рискувах и ето стана. What the fuck? Не знам дали вас плаши. Мен определено. Разбирам за ком е този хляб. Айде, стоим, бе. Айде. Не може да бъде. Не може да бъде. Оле. Не знам вас дали ви стресна. Но много. Ужасно много, не знам. Това беше много гадно. И без да искам наистина в менюто, така че няма проблем. Нека се пробваме отново. Имах малко динамити. Вече изгубих доста, не искам да ги изгубя всичките и просто. Ето ми ги. Сега не знаете да ходя. Пак също бе зомби. Убиха ме. Мразя този мап. Тази мини крал. Не знам какво да направя. О. Аз изгубих онзи блок, трябва да се го намеря. Добре. Какви са ми шансовете? Много гадно, но нечестно.
Какво мога да направя сега? Давай. Давай. Не, аз отказвам. Казвам се и ще направите. Опа, ето. Creative. OST. Не сега как ще ги напия. Хубавичко те. Мога ли да го отворя? Не мога. Абе. Дори не знам, аз не знам какво да правя. Ето го. Пред... Окей. Чакай да го поправим, да видим какво ще стане. Никакво шоу няма. Чакай, че започва да гърмят темите. Но все пак трябва да има шоу. Тече. Има. Ще не се отказвайте. Бойно. Само намеря запалката. Айде, трябва. Този видеоклип. Не смятам, че ви е харесал, но пишете по коментарите, все пак знам. И очаквайте следващите ми видеоклипове. Аз съм бях Halax Gaming. До следващия път.